Vuciu, Dancu, haide! Vezi să nu te dau până zic, Vuciu, Dancu, vezi să nu Vuciu, Dancu. Că cum n-au uitat, să mă șcai, rog? Și o de piele. O de piele. No, ora? Nu, 807, 968 Тебе Господь старый заминул за варна. Да, может так. 34, 33, 400, 34, напал. Да. Ты си знаешь. Да? Ще останам до понеделник, няма вече никакви спилки. Нали? Свършият се, гледай какво стана. Това само в Не един ме джоб. забира. Не ме един джоб. забира. Има забира. Имаше Добре. на 5 1 2. Добре, че съм си купил 2 стека. Ай, си купих за парира 4 стека бира. Па? Та, пентите беха намалили на 60 спилки. О, пък какво? Кенчето. Трябва да, по. Добра, да. По бира като бира, по. Едва ми спихме 2 стекчки, сега още 2. Какво? И